Всеки ден моля се на Господа да ми помогне в трудния момент. Да, винаги да, момента да получа го, някакво крия. Мате, какво направя, че това е моя живот. Да, още от малък в любовта няма получаване, да. Моля се на Господа за напред с любовта, да е перфектната работа, защото вече ми писна моята душа. Ме боли всеки ден, да разбери, трапа ми гърти, защото е само истини. Заради това се качам на върха. Господа гледа, бате, да. Знае хората, които са страдали, да. Ще получат това, което искат, да. Бате, другите хора, като видят някой, да, по-беден, да, го гледат с някакви други очи, по-богатите ги гледат с перфектните. Разбери, всичко се върти, на колелото се завърти, стрелата оцели в точната десетка ги победи. Какво направи, че това ни е живота? Имаш по-скъпи дрехи, значи по-добър си ти, по душа другия е по-млад, да. Какво направи, че има много пара, душата няма я дори, да. Няма характер, няма нищо, да, обличан от хиляди хора за парата. Пък другия, който е беден, да, има много добра душа, много добър характер, да. Ама кръст на кръст, 2-3 приятела, поне са братя, да. Гледайте, момчета, как стоят нещата тук, кеш преобръща играта, да. Които го нямат, ще страдат, те, които го имат, няма да страдат. Така ли трябва върват работите? Я помислете малко с главите. Така ли трябва стават работите? Да, всеки вика, че може да бачка и да изкара пара, ама батен с 8 стиля. Накъде ти, ми кажи, ако има семейство, ти ми кажи, накъде ще стигне с тези пари? Тока ти е поне 4 стиля, пък другите работи няма смисъл да говоря за тях, защото много пари. Бат, хляба стана 5 кинт, как така, бате, кажете ми накъде върви живота? Парата управлява света, какво направи, че това го направихме ние? Ние сме най-лошите това. Да, пръскам ги сега,